образователното тин шоу на БНТ. Това го знам. И както със сигурност знаете, тук виждате чудесния резултат, когато си учите уроците, защото това носи награди. И то в национален ефир, така че всички, от баба ви до някоя симпатична съученичка или съученик, ще ви гледат. Аз съм Бойко Кръстанов и с удоволствие всяка седмица съм домакин на любознателните ученици, които приемат предизвикателството да покажат пред всички колко много знаят и колко е яко да си учиш уроците. След малко ще ви представя и кои са нашите кандидати за умник на седмицата, но преди това нека си припомним правилата. Битката за знания в Това го знам изправя състезателите пред 4 нива. Всички стартират играта с 6 живота, а на входа на всяко следващо ниво получават и допълнителен бонус живот. Състезателите разполагат и с по 3 пищова за въпроси, които могат да използват само в първите 3 нива. Тези, които загубят всичките си животи преди финала, се изправят и пред музикалният бонус «Това съм го чувал». В първо ниво участниците отговарят на затворени въпроси с 4 възможни отговора в 3 категории – отличници, аз съм българче и зип. При верен отговор участникът запазва всичките си животи и може да избере предмет за своя съперник. При грешен отговор губи един живот. Второ ниво предлага ново предизвикателство в трите основни категории, но интригата се заплита, защото въпросите са отворени. В трето ниво участниците трябва да засилят концентрацията си и да отговорят на въпроси, свързани с безценното съкровище, известно още като Златния видеоархив на БНТ. На финала състезателите влизат в директна битка един срещу друг. Целта им е да познаят максимален брой популярни личности по техни снимки. Всеки верен отговор носи допълнителен живот, а всеки грешен отговор отнема живот. Победител ще бъде този, който успее да събере най-много животи от началото на играта до нейния финал. Има ли въпроси? Нещо? Някой? Никой не се обажда, така че да се запознаем с участниците. Тази седмица великолепната ни четворка идва от 51-во средно училище Елисавета Багряна, така че директора да гледа внимателно. Започваме с Ева, която обича да плете на една кука, а освен това монтира телевизионни видеа. Да видим повече. Аз съм Ева Дянкова от столичното 51-во средно училище Елисавета Багряна от 9-ти Б клас. Любимите ми предмети са български език и литература и физическо. В свободното си време монтирам за телевизията и обичам да плета на една кука. Аплодисменти за Ева! Добре дошла! Здравейте! Здравей, Ева! Как? Кой те научи да плетеш на една кука? Предимно YouTube. Предимно YouTube, наистина? Да. А никой ли? Откъде дойде този интерес? Ами, намерих стара прежда и реших, че няма да е лошо да опитам. Да пробваш просто да плетеш на една кука. Добре, браво на теб. Благодаря. С телевизионния монтаж как се завърка? Ами, съставяше се телевизията на училището okay. и се търсеха хора. И тъй като не мога да говоря добре пред публика, реших да се запиша при монтажистите. Реши в апаратната да отидеш. Да работя зад кулисите. А мислиш ли за медийна кариера или още не мислиш за кариера? Мислиш ли за какво би правила? Ами, не мисля какво ще се случи лятото за кариера и изобщо. Чаквах за кариера и изобщо. Добре, Ева, желая ти успех, може да вземеш своето място. Благодаря. Вашите поисмети за Ева! Втората ни среща днес е с Боян, който освен че участва в олимпиади и училищни състезания, умее да рисува нещо, което винаги съм искал, и иска да се занимава с компютърна анимация. Да видим какво още ще ни разкаже за себе си. Здравейте, казвам се Боян Лахчиев. Аз съм на 14 години от София. Уча в 51-во средно училище Елисавета Багряна. Аз съм от 9-ти Б клас с профил компютърна анимация и италиански език. Моите любими предмети са английски език, математика и изобразително изкуство. През свободното си време обичам да рисувам и да излизам с приятели. Аплодисменти за Боян! Добре дошъл! Добре заварил! Как реши да се запишеш за участие при нас? Ами реших да видя на какво съм способен и дали мога да спечеля. Добре, а имаш ли любим анимационен герой, любима анимация? Ами не, обичам всякакви различни анимации. Кое ти е впечатлило нещо наскоро да си гледал, много да ти е харесало? Ами или не знам, напоследък не съм гледал много филми, като че ли. А какво ти рисуваш най-често? Какво обичаш да рисуваш? Ами обичам да рисувам пейзажи, картини, всякакви неща. Добре, имаш ли стратегия?
да на какво ще разчиташ, да кои предмети, да, да спечелиш, добра стратегия. А на кои предмети ще разчиташ? Ами, математика, география. Математика и география, добре. Желая ти успех, огледай се за тях в нашата игра. Бояне, займи своето място. Вашата поисменица Боян. А ето и третият състезател днес, Мари. Тя обича да чете, запален киноман е, а сред хобитата й попада и гастрономията. Нека видим повече. Здравейте, аз съм Мари Ръсовска от столичното 51-во средно училище Елисавета Багряна в 9-ти Б клас с специалност компютърна анимация. Любимите ми предмети са математика, химия и биология, а през свободното си време обичам да съм със семейството си, да изучавам кулинарията и културата на страните, да карам ски и колело. Аплодисменти за Мари! Добре дошла при нас! Кажи сега, здравей, кажи препоръчени някой филм. Обожавам Тайния живот на Уолтър Мити с Бен Стилър. А книга? Баба паща ползави и се извинява. Много харесвам. Това беше на Бакман. Фридуин Бакман. Нали? Да. Да. А как се запали по гастрономията? Аз преди бях много консервативна и изведнъж почнах да пробвам необичайни интересни вкусове и така се зароди интереса ми към кухнята на страните. А кое е най-шантавото нещо? Казваш интересни, някакви нетипични вкусове. Кое е най-шантавото нещо, което си яла? Салати, примерно с смесица на солено и сладко, интересни сосове. Аз в Перу ядох морско свинче. Вкуса му е така, както звучи, не беше никак приятно. Добре, Мари, успех в играта, желая ти успех, можеш да вземеш своето място. Последният участник тази седмица е Стефан. Аз знам, че е много добър в реденето на купчета Рубик и иска да се занимава с графичен дизайн. Да видим повече. Здравейте, казвам се Стефан Атанасов. Уча в столичното 51-во средно училище Елисавета Багряна в 9-ти клас с профил компютърна анимация. Любимите ми предмети в училище са английски език и информационни технологии. В свободното си време обичам да пътувам, да излизам с приятели и да редя купчета на Рубик. Аплодисменти за Стефан! Добре дошъл при нас! Стефане, имаш сериозна гидка! Как си? Добре, добре. Колко време ти отнема да наредиш купчето? Ами предимно около 20 секунди повечето случаи. Наистина ли? 20, наистина. Добре, това е впечатляващо, наистина. Аз имам чувство, че един живот не може да ми стигне. Вие в един клас ли сте? Всички. Да. Всички сте в един клас? Да. Класата по какво ви преподава? По български. Български език и литература. Да. Добре. Ще предпочитате ли български език и литература или по-скоро ще избягвате да ви се пада този въпрос? Ами зависи. Какви други въпроси и категории? Да, а ти, Ева, какво казваш? Аз ще предпочитам да ми се падат въпроси, които знам, но... Най-вече такива, които знаеш. Да. Добре, Стефане, желая ти успех, можеш да вземеш своето място. Аплодисменти за Стефан! След като знаем кои са четиримата ни състезатели днес, идва ред да открием надпреварата официално. Усещам, че битката ще е оспорвана и ще научи много нови неща от тези приятели. И то по забавен начин. Да започваме! Започваме с обичайния входящ въпрос преди всяко ниво. Най-бързият ум има предимство. Бутоните се активират след звуковия сигнал. Внимавайте. И така, ето първият ни въпрос за днес. Как се нарича най-дълбоката известна точка в океана на нашата планета? Това е А. Пуерториканска падина, Б. Филипинска падина, В. Марианска падина или Г. Японска падина. Всички направо ще изкъртят бутоните. Мария първа. В Марианска падина. Марианска падина е верен отговор, Мари. Браво на теб! Най-дълбоката точка в света се намира в западната част на Тихия океан. Нейната дълбочина е малко над 11 км. Мари, избираш си въпрос. Математика. Той ще е по математика. Как се нарича произведението на константите в нормалния вид на едночлена? Производно на едночлена, Б. Коефициент на едночлена, В. Степен на едночлена или Г. Стойност на едночлена. Бих казала отговор Г. Стойност на едночлена. Стойност на едночлена, казваш ти. Избираме по точка Г. За съжаление, това е грешен отговор. Верният отговор е Б. Коефициент на едночлена. Всяка константа, параметър или променлива е едночлен. Стефане, вървим към теб. Какво ще си избереш? Ами ще си избера физика. Физика за Стефан.
каква мерна единица се измерва електрическият ток? А волт, б ват, в ампер или г мегахерц? Мисля, че беше в ампер. В ампер казваш ти, избираме в. Правилно, мислиш, верен отговор, Стефане. Ампер носи името на френския физик Андре Мари Ампер, който е основателят на науката за електромагнетизма. Той пръв изследва взаимодействията между електрически ток и магнитно поле и формулира основните им закони. Химия или биология за Ева? Ами, нека тя да си избере. Някак си предполагах, че това ще се случи. Аз съм ти благодарна. Ами аз нямам никаква идея. Може ли ти да избереш? Ева, си настоява ти да си избереш. Ами, да биология. Биология. Да разбираме, че химията и биологията горе-долу са ти на едно ниво. Да кажем да. Добре, нека видим все пак въпросът ни по биология. Какви са движенията при растенията? А. Бързи и бавни. Б. Дневни и нощни. В. Линейни и вълнообразни. Или Г. Обратими и необратими. Ще кажа отговор Б. Дневни и нощни. Дневни и нощни ще кажеш ти. Избираме отговор Б. За съжаление, Ева, това е грешен отговор. Те са обратими и необратими. Обратимите движения зависят от количеството вода в растителните клетки и протичат сравнително бързо. Необратимите движения пък се случват в резултат на даден дразнител. Бояна, химия остана за теб. Да. Дай да видим как си по химия. Кой е най-лекият, най-подвижният и най-топло проводимият газ? Това е А. Хелий, Б. Азот, В. Водород или Г. Кислород. Това го знам. Отговор А. Хелий. За съжаление не го знаеш. Бояне, грешен отговор е това. Верният отговор е водород. Водородът е най-разпространеният химичен елемент в Вселената. Той няма нито цвят, нито вкус, нито миризма. С други думи, по нищо не го усещаш, а е навсякъде. Ето, че идва ред и на въпросите в категория Аз съм българче. С какво продължаваме? Мари, избираш си сама. Български език и литература избирам. Бел. Поздрави за класната. Дай да видим. Кой е автор на приказката Грозното патенце? Това е Ангел Каралийчев, това е Ханс Кристиан Андерсен, братя Грим или Антуан Дьо Сент Екзюпери? Отговор Б, Ханс Кристиан Андерсен. Уверено казваш отговор Б и си абсолютно права. Верен отговор. Андерсен е един от най-големите майстори на приказките. Сигурен съм, че всички сме чели Малката кибритопродавачка или Снежната кралица. Стефане, история, география или традиция, обичай, обаче ще те пита Мари. География ти давам. География за Стефан. Нека видим. Вследствие на коя дейност се образуват пясъчните дюни? А. Дейността на гравитацията. Б. Дейността на вятъра. В. Дейността на дъждовните води. Или Г. Дейността на океанската и морската вода. Това го знам. Даже не изпитваха на това. Дейността на вятъра. Дейността на вятъра, казваш ти отговор Б. И това е верен отговор. А когато те изпитваха, дали ли верен отговор и тогава? Как не? Да, на теб. Вятърът може не само да формира пясъчни дюни, но и да доведе до оголване на скалите. Отиваме към Ева. Какво ще я питаме? Ами, нека тя да си избере. Ева? Добре, нека пробваме с история. История за Ева. На територията на кой континент възниква Ренесансът? Мисля, че го знам. Добре, искаш ли ти кажа възможните верни отговори? Европа. Нямаш нужда, казваш Б. Европа. И си абсолютно права, Ева, верен отговор. Като културно движение, Ренесансът оказва дълбоко влияние върху европейския интелектуален живот в началото на новото време, между 15 и 16 век. Появява се първо в Италия, но философията му се разпространява и в останалата част на Европа. Традиции и обичаи, Бояне, останаха за теб. Дай да видим какво ще ти се падне. Какво се прави на Еньов ден, според българската народна традиция? А. Гони се злото. Б. Събират се билки. В. Танцува се върху жар. Или Г. Прибира се реколтата. Има жокери. Абсолютно, Ева си права. Ще ги спестя. Ще заложа на отговор
Знае. Прибира се рекордът. Това ще я питам, дали знаеш кога е Еньов ден? Еньов ден, ако не се бъркаме, май месец. Прибира се реколтата, казваш ти. А това е грешен отговор, обаче за съжаление. Б. Събират се билки е верният отговор. Еньов ден се чества всяка година на 24 юни и съвпада приблизително с лятното слънцестоене. Според легендата тогава билките имат по-голяма сила, особено на изгрев слънце. Ето ни почти на финала на първото ниво. Остава само категорията ZIP. Хайде, успех! Продължаваме с Мари. Ти си избираш сама. Чудя се. Така. Ще си избера култура и изкуство. Чудиш се едно чудене, но в крайна сметка избираш култура и изкуство. А въпросът ни е следният. Кое от изброените не е вид дизайн в приложното изкуство? А промишлен дизайн? Б. Предметен дизайн? В. Уеб дизайн? Или Г. Портретен дизайн? Мисля да избера по точка А, промишлен дизайн. Промишлен дизайн. Казваш, че не е вид дизайн в приложното изкуство, той обаче е. А верният отговор е Г. Портретен дизайн. Освен гореизброените, съществуват също графичен дизайн, дизайн на облекло, интериорен дизайн и много други. Спорт, музика или логически задачи за теб, Стефане? Ами, мисля да си избера логически задачи. Дай да видим как е твоята логика. След колко дни едно въже ще бъде отрязано на равни части, ако е дълго 7 метра и всеки ден се реже по 1 метър от него? А. 3 дни. Б. 5 дни. В. 6 дни. Или Г. 7 дни. Ами, мисля, че е отговор В. 6 дни. Отговор В, казваш ти. 6 дни. И си напълно прав, Стефане. Верен отговор! За да имаме 7 части по 1 метър са необходими точно 6 отрязвания по 1 метър. Спорт или музика за Ева? Избери си сама. Ева? Ами, не знам. Може би спорт. Добре. Пробваме. Имаш ли някой любим спорт ти? Аз ли? Баскетбол. Да. Задължително. Баскетбол. Задължително баскетбол. Добре. Дай да видим. Как се нарича дисциплината в леката атлетика, при която състезателят използва дълъг гъвкав прът? Това е А. Висок скок. Б. Дълъг скок. В. Овчарски скок. Или Г. Прескок. Мисля, че отговор... Мисля, че го знам. Така. Отговор В. Овчарски скок. Аз мисля, че си права. Верен отговор! Смята се, че първите състезания по овчарски скок се провеждат в още Микенската и Минойската цивилизации. Дисциплината обаче е олимпийска от 1896 година. Бояне, музика остана за тебе. Да. Слушаш ли често музика? Обичаш ли? Да, обичам музика. Като всеки човек може би на този свят. Макар че има и такива, които май не са толкова големи фенове. Ти какво слушаш? Ами всякаква музика. Нямам любим... Това е всеки човек, който питам и отговаря по този начин. Не може всякаква музика да слушаш. Има нещо, което... Еми, обичам рок. Обичам Обичаш поп. Си рок. Кажи някоя група. The Romantics. Добре, не ги знам. Ще ги чуя. Ще ги чуя, заклявам се. Добре, музика. Как се нарича най-популярният през последните години южнокорейски музикален жанр? Това е А. Бипоп. Б. Си-поп. В. Кей-поп. Или Г. Джей-поп. Отговор В. Кей-поп. Кей-поп казваш ти, а кей-поп слушаш ли? Не. По-скоро не. Но си прав, това е верен отговор. Кей-поп от съкръщението на английски Korean Pop е модерна форма на южнокорейска поп музика. И така, това беше последният въпрос от първо ниво. Съвсем логично е, че следва второ ниво. Но преди това, нека направим една бърза сметка на резултата до тук. Да видим броя животи и пищовина всеки участник. Стефан е с 6 живота, Ева е с 5, Боян е с 4, Мари е с 4. Никой не е ползвал пищов. И за да видите, че и аз не съм забравил какво е да си ученик, получавате по един бонус живот, за да сте по-спокойни в следващото ниво. След тази добра новина обявявам малко междучасие. Имате няколко секунди, за да се настроите за следващите въпроси. А вие останете с нас и не сменете канала. Те първа ще става още по-интересно.
Вие сте с любимото тин шоу, това го знам, в което проверяваме кой колко учи и то по желание. Даваме награди, припомняме си интересни факти и въобще забавляваме се. Ето ни на прага на второ ниво с нашите четирима ученолюбиви герои в днешния епизод. И входящия въпрос за второ ниво. Не забравяйте, че бутоните са активни след звуковия сигнал. Ето го и нашия входящ въпрос. Как се нарича най-външната непрекъсната обвивка на Земята? А. Мезосфера. Б. Тропосфера. В. Литосфера. Или Г. Стратосфера. Да, Ева. Аз ли? Да. Мисля, че... Чакайте. Литосфера, защото е каменната обвивка на Земята, която би трябвало да е най-отгоре. Не, чакайте. Да, литосфера. Верен отговор е това, Ева, браво на теб! Литосферата обхваща горната мантия и земната кора. Категория отличници пък обхваща 4 предмета. Кой си избираш ти, Ева? Ами... Ева, за теб е тази игра на живот и смърт. Много ми харесва. Колко много значи за теб. Да. Какво си избираш? Нека пробваме с биология. Добре, айде да пробваме с биология. Към кой клас животни спадат кърлежите и скорпионите? Насекоми? Грешен отговор е това, Ева. Членестоноги? За съжаление. Паякообразни е верният отговор. В България са установени около 2700 вида паякообразни животни. Бояне, вървим към теб. Какво ще си избереш? Математика. Математика за Боян. Как се нарича равенството на две отношения с числа, различни от нула? Равенството на две отношения. Неравенство. Неравенство е грешен отговор за съжаление. Пропорция се нарича. Всеки член на пропорцията се нарича четвърта пропорционална на останалите три члена. Химия или физика, Мари? Химия. Избирам. Химия. Нека видим нашия въпрос по химия. Какви оксиди образуват алкалните метали при взаимодействие с кислород? Основни или алкални оксиди? Точно така, верен отговор! Повечето основни оксиди са твърди кристални вещества с ионен строеж. Тези, които взаимодействат с вода, водят до образуване на основен хидроксид. Физика, Стефане, остана за теб. Да видим как се нарича тялото, спрямо което определяме положението и движението на други тела. Това го знам от правно тяло. Браво на теб! Знаеш го наистина, верен отговор! Ние живеем и правим нашите опити от Земята. Съответно, от правно тяло за нас е земната повърхност. Как ви се сториха въпросите? Сравнително лесни. Добрата новина е, че за днес приключихме с точните науки. А сега да видим какво ще се питаме в категория Аз съм българче. Избираш за Ева, Стефане. Нека да е български език и литература. Български език и литература за Ева. Госпожо, може ли да ви се извина? Извинява се предварително, Ева. Обаче ти това според мен го знаеш. Герой на коя епическа поема са Хектор и Ахил? Чакайте да не объркам. Илиада. Не, това го знам. Илиада. Знаеш го, верен отговор! Илиада проследява последните 50-на дни от Троянската война, която определя съдбата не само на Троя, но и на цяла Елада. Стефчо, много ти благодаря. Благодарим ти, Стефчо. Да. Бояне, отиваме към теб. Ева, какво ще го питаме? Аз ли? Да. Ти. Добре, чакайте. Много ти по какво беше добър? Няма ти кажа. Защо? Нямаш ли наблюдения? Вие сте в един клас. Аз имам наблюдения, но тук не виждам нищо, което да ми говори нещо. Окей, добре. Аз ако ти кажа в какво съм добър, ще ми дадеш обратното. Разбира се. Добре, нека пробваме пак с традиции и обичаи, че се справи супер миналия път. Традиции и обичаи за Боян. Да видим. Как се нарича участник в традиционните български игри, в които се носят маски и костюми с звънци? Кукери.
Точно така се нарича Добояне. Верен отговор. От векове кукетските игри се провеждат в началото на януари. Смята се, че едни от първите маскарадни игри за прогонването на злото са от Разлог, където така започвали новата година. Отиваме към Мари. История или география, Бояне? Тя да си избера. Мари? Благодаря, Боби. Ще взема история. История за... Господине, извинете, ако нещо упърху. Да видим въпроса. Как се нарича наказателното изгонване на жител на дадена държава или чужденец, нарушил закона? Аз го знам и... Имаш жокери. Имаш жокери. Да, Ева, благодаря ти, че един, вършиш моята работа. Пиштов. Използваш ли един? Да. Използваш ли пиштов? Добре. Първи пиштов в нашата игра. В думата се съдържа порт, което на латински значи пренасям. Транспортиране, не знам, не се сещам. Депортиране, депортиране е верният отговор. Какво ще по история? Първата световна война. Сега сте на Първа световна война. Интересно ли ти? Да, много. Интересен период. Стефане, география остана за теб. Коя е най-дългата и пълноводна река в Европа? Дунав. Дунав, казваш ти. Обаче тя не е. Волга е верният отговор. Волга е дълга 3531 км и има над 200 притока. Ето и последният ни зип за тази седмица. Както знаете, тук си задаваме въпроси по спорт, музика, култура, изкуство и изпробваме мисленето си с логически задачи. Ева? Аз няма да се осмеля с логически задачи, затова ако може музика. Музика за теб? Разбира се, че може. Как се нарича свързано изпълнение на тоновете? Може ли жокер? Може! Звучи сякаш думата е легнала. Свързано изпълнение на тоновете. Легато? Верен отговор, Ева! Абсолютно си права! Обратното на легато е, знаеш, стъкато. Абсолютно си права. С други думи, отсечено изпълняване на всеки тон по-отделно. Вървим към Боян. А, да. О. Добре, нека спорт. Добре. Добре. Спорт? Ти имаш ли любим спорт? Кое? Любим спорт ти имаш ли? Волейбол, баскетбол. Волейбол, баскетбол. Лежане. Плуване. Плуване. Плуването ти допада. Да. Добре, да видим какво ще те питаме. В кой спорт за първи път се използват шпайкове? Шпайкове. Може ли да използвам жокер? Абсолютно. Използваш за първи път пиштов в нашата игра. Шпайковете помагат за по-бързо бягане и предотвратяват падане. Лека атлетика. Верен отговор, Бояне! Минаваме нататък, минаваме към Мари. Култура и изкуство или логически задачи? Тя да се избера. Мари? Ми избери, моля те, че... Добре, логически задачи. Логически задачи за Мари. В купа има 5 ягоди. 5 деца взимат по една ягода и в купата пак остава една ягода. Как е възможно? Петото дете е взело купата. Абсолютно си права! Верен отговор! Благодаря, Боби! За да остане една ягода в купата, значи последното дете просто е грабнало купата с последната ягода. Отиваме към теб, Стефане, култура и изкуство. Как се нарича художествена творба, нарисувана върху стъкло? Може ли пиштов? Може, разбира се. Думата има общо с материала, върху който се рисува. Стъклопис? Верен отговор, Стефане! Стъклопис! Централната сграда на Софийския университет има много красив стъклопис на Иван Пенков, който изобразява свети свети Кирил и Методий. Неусетно в шеги и закачки и готини задачки стигнахме до края на второ ниво. Те първа ще става още по-интересно, но преди да ви зарадвам с видео въпросите, нека видим как върви над преварата във временното класиране. Стефан е с 6 живота, Ева е с 5, Боян и Мари с по 4, по 2 пиштола за всички
всички и защото сте добри деца и прилежни ученици, аз съм широка душа, получавате по още един бонус живот. Хайде сега да започваме с трето ниво, че ни чака цели 12 видеа. Сега е момента да се използват всички останали пищови, защото това е последното ниво, в което е позволено. Следва и последният входящ въпрос днес, след който ще знаем за кого е първото видео. Вижте нашият входящ въпрос. Ето го и него. Кой владетел е наричан Кралят Слънце? Това всички го знаете, обаче трябва да изчакате да прочета под точките и след това да чуете звуковия сигнал. Значи, А. Луи 14. Б. Петър Велики, В. Джеймс Стюарт или Г. Йозеф II. Мари беше първа. Луи 14. Луи 14 е верен отговор, разбира се, Кралят Слънце. Луи 14 управлява Франция от 1643 година до смъртта си през 1715 година. Той се идентифицира с Аполон, богът на Слънцето от гръцката и римската митология като символ на сияние, просветление и всемогъщество. Първият ни въпрос, Мари, е за теб. Сериалът на БНТ Вина представя живота и вплетените истории около една винарска изба, правейки препратка между виното и усещането за вина, което се случва в живота на всеки човек. Коя е актрисата, която играе ролята на амбициозната собственичка на новата изба в сериала? Знам коя е, но не се сещам за името, с това ще използвам един пищов. Един пищов за Мари! Името й е на вид цвете, свързано с вода. Да. Лилия? Така. Лилия... Чия? Нищо ми се върти. Трифонова или Георгиева. Ще кажа Трифонова. Може би не е вярно. Грешен отговор, грешен отговор. Е това, за съжаление. Лилия Маравиля. Лилия Маравиля влиза в ролята на Дария Томова, собственичка на винарна във втория сезон на Вина. Героинята й има мисия да разбута пешките, както казва самата актриса. Второто ни видео, Стефане, е за теб. Това е селото, което е прочуто с две неща – загадките и твърденията за НЛО в района. Както и че край него се води трагичната битка за първата българска държава, при която е ослепена 14-хилядната войска на цар Самуил. Как се казва това село? Знам къде се намира, но ще използвам пищо, защото не знам как се казва точно. Къде се намира? Близо до Петрич, в Беласица. Използваш един пищов. Името му е свързано с врата. Ева май се сеща. Не казвай нищо. Сещаш ли се? Имаме ли право да правим някакви... Не, няма ти право изобщо на никакви добре такива неща. Успех, можеш. Порта? Не, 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 не. Село Ключ. Село Ключ. Село Ключ се намира близо до град Петрич, където можете да видите и националния парк-музей Самуилова крепост. Ева? Оле, не. Ти си? Да. Тя е една от младите ни оперни певици, които дават надежда, че ще продължим да бъдем на картата на оперното изкуство в Европа. Нейната майка е Дарина Такова, звезда на международната сцена на оперното изкуство. Знаеш ли коя е тази певица? Не знам. Това не го знам. Добре. Може ли един жокер? Може. Още колко въпроса имаме, за да знам дали жокерите нещо? Това е първият за теб видео въпрос. Да, а ще има общо три. Имаш общо три. Добре, значи дайте жокер. Айде даваме един жокер. Адашка е на Мила Йовович, а в фамилията и сякаш има мъх, нещо подобно. Мила... Махарова? Не, грешно. Махенджийска? Грешно. Мила Михова, Михова, Михова. Съжалявам. Сопраното Мила Михова е стипендиант на фундация Райна Кабаеванска и на фундация Борис Христов. Има редица участия на престижни международни и български сцени. Освен високи тонове, може да покрие и високи изисквания в кулинарията. Бояне, вървим към теб. Виждаш кадри от вечерното шоу на БНТ, където гостува една популярна българска певица. Едни от най-популярните й песни и дуети са Нищо, Нека вали, Видимо доволни и много други. Коя е тази певица? Мария Илиева. Мария Илиева е верен отговор, Бояне! Браво на теб!
На теб кой ти е любимият български изпълнител? Васил Найденов или Веселин Маринов. Кой от двамата? Веселин Маринов. Добре. Мари, в следващото видео е за теб. Има хора, които се превръщат в легенди още при живе. През 1934 година тази дама става първата жена, прелетяла над Атлантическия океан сама за 14 часа и 56 минути. Изчезва при опит да обиколи света със самолет по маршрут от около 40 000 км. Знаеш ли коя е тази жена? Знам името ми. Името точно сега, като го видях, ми изчезна. Между другото, до ден днешен самолета не е намерен. Да. Наскоро даже говориха за това. Къде сте говорили? В училище? Не, гледах го някъде. Май не си спомням. Ще кажа пас. Съжалявам. Пас казваш ти? Амелия Ерхарт е верният отговор. Амелия Ерхарт изчезва над Тихия океан през 1937 година. Наскоро на предполагаемото място, където сигналът на самолета е хванат за последно от радарите, са открити останки на машина. Мнозина и до днес вярват, че Амелия е била спасена. Стефане, вървим към теб. А, така. Преди време Перу обяви, че обмисля да затвори временно този паметник за посетители. Въпреки, че една от световните исторически забележителности и приходите от туристи годишно възлизат на милиони. Знаеш ли как се казва? Изгубеният град на инките, от който изведнъж изчезват всичките му жители. Ева, това го знае. Не ти се пада на теб, Ева, какво да правим? И аз това го знам. И ти го знаеш. Мачу Пикчу. Абсолютно си прав, верен отговор! В превод от езика кечуа Мачу Пикчу означава стар връх или стара планина, създаден е като свещена планинска резиденция на великия владетел на инките. Според някои източници през 1532 година всичките му жители тайнствено изчезват. Отиваме, Ева, към теб. Да. Джулиас Робърт Опенхаймер е американски физик, теоретик, живял в периода 1904-1967 година. Той създава нещо, което променя света завинаги. Какво е неговото изобретение, Ева? Атомната бомба, но мислех, че ще ме питате актьора, който го играе, и се сплаших. А кой е той? Нямам ни най-малка представа, затова си сплаших. Знам, атомната, че играе в Peaky Blinders. Атомната бомба, Ева, е верен отговор, браво на теб! С 13 номинации за Оскар филмът Опенхаймер доминира в тази годишната надпревара. Тричасовият епос на режисьора Кристофър Нолан спечели похвалите на критиката и постигна сериозен успех в бокс офиса. Килиан Мърфи се казва този актьор, да, който е прекрасен. Между другото. Бояне, да, за теб е следващото ни видео. Пияната гора е природен феномен, който привлича много туристи в България всяка година. Ако обичате природата, това е вашето място. Гората всъщност е наклонена, на което и дължи името си. Но преди да ти кажа защо, ще те питам в коя планина се намира тази Пияна гора. Ще използвам пиштов. Използваш един пиштов, разбира се, разбира се, разбира се. Те са за това. Най-високият връх там е Голям Перелик. Средна гора? Не, съжаление, грешен отговор. Става дума за Родопите. Гората е наклонена заради свличане на земните пластове, върху които расте. Стремежът на дърветата да върнат вертикалното си положение спрямо земята ги кара да растат в странни и зигзагообразни форми. Отиваме към теб, Мари, гледай внимателно. Както знаете добре, забравеното старо след много години отново идва на мода. Напоследък да се ожениш, и то по стар български обичай, се оказва модерно. Гостите обличат носии, място обикновено е сред природата. Вместо балони може да има и овце, а музиката е народна. И аз те питам сега, какъв е най-използваният според теб музикален инструмент на тези сватби? Ще си използвам пиштова. Използваш си пиштова, разбира се, че го правиш. Това е духов инструмент, изработен от животинска кожа. Гайда. Гайда е верен отговор, Мари! Браво на теб! Възприемаме гайдата като традиционно български инструмент, но тя е широко разпространена в Югоизточна Европа и най-вече на Балканите. Не само в България, но и в Сърбия, Северна Македония, Гърция, Албания и Турция. Среща се и в редица други култури. Най-известният пример е, може би, Шотландия. Стефане, гледаш ли внимателно?
Един от поводите ни за гордост през миналата година беше, че имаме най-умният отбор в света. Националният отбор по шахмат на България за жени стана европейски шампион и спечели първия златен медал за тима в историята ни. Но аз те питам, знаеш ли как се нарича ситуацията в шаха, в която играчът не може да извърши никакъв позволен ход, но царят му не е в шах? Това не го знам, затова ще използвам, мисля, че последния си пиштов. Използваш, да, последния си пиштов. И аз ти казвам. Звучи близо до мат, но не е мат. А е? Ца няма полезен ход. Ще кажа пас, не се сещам. Близко е до пас. Може ли аз да кажа? Какво е това, Ева? Пат. Пат. Патова ситуация. Пат. Често играчът, който е в по-неизгодно положение, се стреми преднамерено към пат. Причината е, че в ситуация на пат играта завършва реми или, иначе казано, на равно. Ева? Да. Ти си. Векове назад този древен град е бил център на област, населявана от тракийското племе Синти, за което споменава и Омир. Има важна роля и в историята на Римската империя, но този град те първа ще разкрива много тайни за древната култура по земите ни. И аз те питам, как се казва този античен град? Ами, последният въпрос е, може ли да си използвам жокер? Абсолютно, да. Тоест, че пиштова жокер? Да, използвай го. Благодаря. Айде, използваш го. Името е от две части. Първата част звучи подобно на Херкулес, а втората на синтетика. Лесково. Не, това е село. Не знам, съжалявам. Две части. Не, съжалявам. Не мога. Не го знам. Взимам ти един живот, Ева. И ти казвам, че това е Хераклея Синтика. Хераклея Синтика е античен град в днешна югозападна България, като руините му са разположени в землището на село Рупите. Смята се за едно от най-новите чудеса на България, което години наред е търсено от археолозите. 12-тият ни и последен видео въпрос, Бояне. Тази американска певица получи грами за запис на годината за песента Flowers. Същата песен се превърна и в радиохит на годината и разби още няколко класации. Коя е изпълнителката на тази песен? Няма нужда да си използвам пиштовете, това е Майли Сайрус. Абсолютно си прав, верен отговор! Destiny Hope Cyrus, както се казва певицата, успя да получи грами за запис на годината и за най-добро солово поп изпълнение. 31 годишната Cyrus е световна звезда още от ранните си тинейджърски години. Ето, че преминахме и през тази част на днешния епизод и видяхме кой колко внимава в картинката. До финала остава още съвсем малко, но преди нашите умници да премерят сили в последната битка, нека видим равносметката. До тук Стефан е с 5 живота, Боян е с 4, Ева е с 4, Мари е с 3. Много са близко, много са близко. По стара моя традиция давам по още един бонус живот. Така шансовете и напрежението остават за всички. А за да задържим интригата още съвсем малко и все пак да оставим състезателите да си съберат мислите, защото ще им трябват, нека им дадем минутка. Не си тръгвайте, връщаме се след малко с финалната надпревара. Вие сте с Това го знам, но има нещо, което все още никой от нас не знае и то е кой е победителят в днешния епизод. Това ще стане ясно само след няколко минути, да видим кой ще успее да победи в последното четвърто ниво. Както знаете, бутоните са активни след звуковия сигнал. Имаме 20 снимки и портрети, а аз очаквам да чуя 20 имена. Да започваме! Първата ни снимка, Ева, една. Майкъл Джексън. Майкъл Джексън, верен отговор. Браво на теб. Следващата ни снимка е на Бояне. Току-що го забравих. Току-що го забрави. Забравих. Пас казваш. Останалите вече можете, Мари. А тази актриса я знам, това е Евелин Костова. Евчето Костова, верен отговор!
Следващата ни снимка е на... Да, Ева. Албърт Айнщайн. Абсолютно си права, точно това е верен отговор. Следващата ни снимка е на... Ева. Чакайте малко. Чакаме. Fifty Cent. Грешен отговор. Грешен отговор е това. Останалите... Мари. Usher. Usher е верен отговор, точно така. Много е напечено. Гледаме следващата ни снимка. Тя е на Мари. Дженнифър Анистън. Абсолютно си права, точно тя е. Следващата ни снимка е на... Мари. 100 кила. Точно, той е верен отговор. Следващата снимка е на... Да, Бояре. Захари Бахаров. Абсолютно си прав. Точно, той е верен отговор. Следващата ни снимка... Да, Ева. Чакайте. Чакайте, знам го. Стойте. Пенчо Славейков. Не, грешно, отговор, грешно. Останалите, Стефане. Никола Тесла. Верен отговор, това е Никола Тесла. Гледаме следващата ни снимка. И тя е на Ева. А, какво? Еми... Чакайте. Внимавайте, внимавайте с бутоните. Аз съм много зле с личностите. Не е Марк Цукърбърг. Не е ли? Не е Марк Зукърбърг. Марк Зукърбърг. Марк Зукърбърг е верен отговор! Следващата ни снимка е на този велик... Рафаел Надал. Тенисист. Не, Рафаел Надал, друг велик тенисист. Останалите. Моля те, Ева, само ако знаеш. Чакайте. Останалите. Кой е този велик тенисист? Когато тръгна кариерата на Григор Димитров, го сравняваха с този велик тенисист. Това е Федерер! Това е Роджер Федерер. Гледаме следващата ни снимка. Ева ще поудея. Ева ще поудея просто. Не знам, просто, просто направих... Така, за да си махна ръката. Много са сензитивни. Извинете. Много са сензитивни. Еми, не знам. Изглед... Чекайте. Няма да се случи. Може ли да пробвам все пак? Ей, разбира се. Добре. Георги Парцалев? Не, не. Аз запробвам. Ей, не, разбира се, че ще си пробваш. Останалите? Някой друг да иска да загуби живот. Този български майстор на прозата е Емилиан Станев. Емилиан Станев. Следващата ни снимка. Бояне. Стивън Спилбърг. Верен отговор, Стивън Спилбърг. Следващата ни снимка. Бояне. Can I West. Верен отговор, браво на теб. Забърче. Следващата ни снимка. Мари. Ал Пачино. Ал Пачино, верен отговор. Следващата ни снимка. Учите за него в часовете по литература. Никола Вапцаров е този човек. А ние гледаме следващата ни снимка. Тя е на... Ева вече седи на един метър от бутона. Грета Тунберг. Грета Тунберг е верен отговор, Стефане. Следващата ни снимка. Бояне. Търбо Пулев. Не, грешен отговор, грешен отговор. Ева. Кубрат Пулев. Кубрат Пулев е верен отговор, право на теб. Следващата ни снимка гледаме. Тя е на... Тя е на една актриса. И няма. Дакота Джонсън е тази дама. Добре, гледаме следващата ни снимка. Моля ви, моля ви. Това го знаете. Сигурно. Знаете го, знаете го.
Мисля, че го знам, ама... Художник световен. Да. Не съм сигурна, но изглежда като Салвадор Дали. Абсолютно обаче... е той! Верен отговор! Къде има мустака? Еми да, ето виж, тук му няма този мустак специфичен. Нагоре насочен. Добре, следващата ни снимка е на... Мари. Бионсе. Бионсе казваш ти и това е верен отговор! Това беше последната ни снимка за днес и след много спорвана игра победител е Мари! Браво, поздравления! Аплодисменти за Мари, заповядай тук при мен! Как се чувстваш? Ами бях доста притеснена. Голяма битка, голяма битка. Да. Много равностойна. Бяхте супер. Ето това е нашата награда, която заслужено ти си спечели един таблет. Останалите, заповядайте тук при нас. Играхте великолепно. Поздравления, поздравления, поздравления. Поздравления. Благодаря ти. И така, каквото беше, беше и тази седмица. Въпросите зададени, знанията проверени, победителят награден. Времето лети толкова бързо, когато е приятно, че не забелязахме как мина този час. Ако и ви искате да дойдете при нас, може да потренирате от дома с епизодите ни, има ги в YouTube. След това се записвайте за участие на сайта на БНТ. Чакаме ви! Останете с програмата на БНТ. Аз ви желая страхотна неделна вечер. Чао и до другата седмица! Супер бяхте готини, много сте симпатични. Браво! Неща, които не знам. Еми да, така става.